Здравейте хора, аз съм Иван и в днешното видео ще събрах информация за интересни новини от света. Вие сте с Иван Нюс и днес ще прегледаме най-известните новини от света. Номер 1. Петра остана под вода. Внезапни наводнения евакуираха 1800 туристи от най-известната атракция в Йордания, каменния град Петра. За съжаление имаше и жертви, защото водите прииждаха с невероятна скорост и хванаха хора в капан. Като водите започнаха да се тичат с огромна скорост и това е много често срещано в пустините държави, като дори в слънчево време туристите трябва да внимават. И наистина било много страховито, като гледаха и каде от случващото се, че наистина туристите бяха много опасни. Номер 2. Инвазия от марокански скакалци в България. В цяла Южна България Кърджалийско имаше напаст от Мароко и установените огнища с висока плътност до неизброима с площ от 2000 декара земя. Като засегнатите райони бяха в цяла Южна България, Сандански, Петрич и Кърджалийско. Като властите взеха решение площите да бъдат третирани най-рано в четвъртък със специални препарати, които са безвредни за хората и пчелите, като не се съобщи какво стана. Мистериозни блекаути в Испания. Седмица, че дори повече след заграничните спирания на Токио, които блокираха инфраструктурата на Испания, Португалия и части от Франция, бяха нужни още няколко дни на властните, за да разберат защо. Можете ли да си представите, че цяла една седмица не могат да разберат как тока спря в продължение на цели 10 часа. Интернетът спя, хиляди хора останаха блокирани, а операции бяха отложени. Хиляди хора побегнаха панически към магазините и почнаха да се запасяват с провизии, като цяла една държава с население от 50 милиона души беше напълно блокирана. Имаше хипотези, че това е повреда от слънчевите панели, но доколкото разбрах от новините, мисля, че беше кибератака. Индия и Пакистан пред война. Притеснителни канди на сериозна военна подготовка, лице на танкове и войници започна да тревожат света от нов военен конфликт, след като Индия ограничи потока на река Инд към своите съседи Пакистан. Пакистан беше заявил, че ако това се случи, го счита за повод за война, като конфликтът започва още от 1947, когато британците се оттеглят от спорната територия между Индия и Пакистан. Цялото напрежение започна след като 26 индийски туристи бяха застреляни от пакистанска групировка през началото на април. В отговор Индия суспендира участието си в договора от реките на река Инд. Като Индия каза, че това е повод за война, като не се знае докъде се стигнат нещата. Дано всичко да утихне, но за сега обстановката е още много усложнения, като дано да не се стигне до ескалация или до бъдеща война. Дано да разберат конфликта чрез документи, а не чрез война. Напрежението между САЩ и Канада. Много канадски магазини започнаха да махат от рафтовете си цялата американска стока, след като Тръмп обяви мощни мита и териториални претенции. Президентът на САЩ, така му известните му тарифи, предизвикаха хаос
световната история, като в началото на април стана ясно, че заради наложените мита на Китай, iPhone и други големи компании за смартфони могат да увеличат цената си с много, като да достигнат до 5-6 хиляди долара. Като можете ли да си представите iPhone да достигнат до 6000 лева, като можем да минем на Android устройства. Като не се знае докъде ще стигнат нещата, но за сега нещата си малко се успокоиха и да не се стига до други такива. Също Доналд Тръмп беше наложил и сериозни мита на Китай, като малко след това той ги отмени, като искаше да спре индустриалното производство на Китай, като знаете, че Китай произвежда около 90% от електрониката и е лидер в световното производство на компютри и смартфони, като президентът на САЩ Доналд Тръмп се опита да се намеси в тяхната икономика, като наложи мощни мита от 400%, като Китай влязаха в икономическата война, като започнаха да блокират много американски филми от Холивуд и да ограничават износа на цветни метали от Китай. Летящият подарък на Тръмп. САЩ са на ръба да приемат един от най-скъпите подаръци, огромен самолет Boeing 737, който е наоценен около 400 милиона долара и подарък от кралското семейство на Катар. Това е най-големият самолет, след като Тръмп каза, че Air Force One, държавният самолет на щатите, който е един от най-скъпите такива и може да се презарежда във въздуха, вече е доста стар, като този направо летящ дворец разполага с 3 масивни помещения, 2 големи спални, 9 бани, 5 кухни, офис и масажни центрове. По закон Конституцията на САЩ забранява приемането на такива подаръци от чужди страни, но Тръмп заяви с насмешка, че би било глупаво да не приеме от кралското семейство на Катар такъв огромен жест. Като това е най-големия подарък подаряван от Катар, като не се смята, че случайно това да е част от по-широката стратегия на Катар да засили влиянието си в САЩ. Като знаем, че Катар обеща да направи широки инвестиции с милиарди долари. Мисля, че днешното видео ви беше интересно. Оставете по един лайк, абонирайте се за канала и гледайте и други видеа Иван Нюз. Ако това видео събере 100 лайка, ще направя и втора част на Иван Нюз. Довиждане!